Не е важно какъв си, а по-скоро какво пише за теб в Google. Феноменът на драстично разминаване между реалните образи на хората и онова, което вадят на показ социалните мрежи, си има и своя първообраз, и той се казва Марко Тотев. Народен символ на кръка и неуспеха, всъщност блестящ и педантичен юрист без загубено дело в съдебната зала. Кои са непознатите области, в които този класически неудачник оставя своята дълбока следа? Разказва документалната комедия Завещанието на Марко Тотев. При нас е Николай Гундаров, автор и актьор в спектакъла Моноспектакъл. Добро утро, господин Гундаров. Добро утро. Вие влизате в интересна роля на нотариус, който разпределя или всъщност изповядва завещанието на този ключов герой. Може и така да се каже. От Националния оперативен щаб получих това разрешение да вляза като нотариус и да държа дистанция, публиката на дистанция. Тя да не се приближава до мен, и аз до нея. Много държим на дистанцията. Мога да кажа, че това е доста голямо предизвикателство, защото наследството на Марко Тотев съвсем не е малко. То може да бъде раздавано непрекъснато. Всеки ден се появяват нови доказателства за това. Учените спорят дали той е наследник на Марк Аврелий, Марк Антоний и Марко Поло, но сега излязаха и съвсем нови доказателства. Аз като нотариус го потвърждавам, че е и пряк наследник на крали Марко, а може да се окаже и на всеки от нас. Ако публиката бъде така добра и заповяда на нашето представление в Народния театър, със сигурност може би няма да си тръгне с пълни ръце, но може би с пълна душа, и аз с удоволствие каня в Народния театър. От секундите, в които бяхте едва ли не като в роля, то си беше в роля, няма как, може би се обезмисли за следващия ми въпрос. Това Марко Тотев е един от класиците на обезмисленето, така че е прекрасно, можем да продължим. Точно влизам в това, което трябва. Постановка, моноспектакъл с усмивка или по-скоро... Зависи от цената на билета. Значи, който си е платил по-скъп билет, усмивката е по-малка, хората с по-евтини билети. Апропо, това важи и за състоянието в евакуация. Състояние на коронавирус, ако някой от зрителите се разсмее и... Този смях е доста така проницателен. Ние пускаме една схема за евакуация и молим зрителите с по-евтини билети да помогнат на зрителите с по-скъпи билети. Нареждам се още днес за по-скъпи билети. Господин Гундаров, опирате ли се вие на някаква историческа достоверност за този наистина съществуващ човек в историята ни, Марко Тотев? Нека отново кажем, той е юрист във Велико Търново. Застава на високи позиции, дори е бил част от четвъртото Велико народно събрание, тъй като сега е модерно да се говори за конституция. Вие сте изключително добре запознат с част от биографията на Марко Тотев. При нас обаче има така разнопосочни виждания. Той се е родил като едно от пет деца. Акушерката този ден е празнувала бабин ден и писарят е записал всичките деца под името Марко Тотев, защото бащата просто си помислил, че ще се роди само един син, а то са се родили просто пет деца. Три от тях са били мъжки пол. Ние приемаме, че нашия Марко Тотев е един от тримата. Говорим за него, като за всички тези. А може да се окаже, тъй като вие прекрасно казахте, че той е и актуален герой, може да се окаже, че от него може да стане или пък е станал един чудесен министър-председател. Въобще интересни са всички... На съседна държава. На съседна държава, разбира се. Как привлече вниманието ви този образ? Знаете ли... Всички се стремят... Значи съществува някаква олимпийска титла за надбягване, за успех на всяка цена. Никой не се замисля, че има нещо много достойно в това да си на челното последно място. Защото когато си там, ти вече си загубил битката, толкова много са кандидатите за това последно място или стават по естествен път. Няма нищо страшно в това да си Марко Тотев, ако останеш човек. Защото да си неудачник е някак си дори по-човешко или по-достойно, отколкото наистина да се надбягваш в тази страшна битка. Ама понякога трябва само едно нещо да ти се е случило, в което не си имал късмет, за да ти се лепне този етикет и да се превърнеш в неудачник. Защото и Злати каза, този човек всъщност е успешен в своята кариера, пък за това, че не му е вървяло в покера, излиза... Ето, виждате колко е страшно, когато... Етикета, че ти всъщност нямаш късмет въобще и че години наред след това те... Ами да, той, например, е един от първите хора, който е помолил за по-широки тротуари. Подписка за по-широки тротуари, защото ако го бяхме послушали, сега протестиращите щяха да бъдат, нали, на, както помоли министър-председателя, на тротуарите, а не на улиците, но тъй като тротуарите сега са тесни... И ще да има място и за паркиращи автомобили, място и за блокиране. Да, за това е най-добре просто да се качваме, нали, на дърветата, като човек предварително отбележи, нали, кое
кое дърво ще избере, за да протестира, защото тротуарите ще бъдат заети. Така. Между другото, виждате една от книгите на Марко Тотев, писана заедно с Зигмунд Фройд. Зигмунд Фройд има книга, която разсъждава по основния проблем, наречена азът. Либидо, да, фюр либидо, а на Марко Тотев проблема се казва фюр лумбаго, защото просто ви е боляло много често лумбагото. Но... Какъв е приносът на Марко Тотев? Вие казвате, че в постановката обещавате да покажете два уреда, които той оставя. Тоест, той има и така принос в научно-техническия прогрес. О, прекрасен въпрос. Той има, всеки ден се открива нов уред негов. Ние там изпробваме пред публиката, съжалявам, част от публиката, която изпробвала този уред, но изпробваме уреда, който се нарича проверител на чувства между напълно непознати. Значи Марко Тотев е бил страшно срамежлив човек. Над 25 дни е чакал една случайна гражданка на име Евдокия Харизанова, за да я заговори, но тъй като е бил стеснителен, не е успял, създал един уред, който се нарича проверител за чувства между напълно непознати. Дава го на любимата дама, светва този уред и проверява дали дава някакви индикации. Много често уреда не е давал индикации и се разминавали с... Да, господин Гундаров, нека да кажем вече юли месец, този ваш моноспектакъл, който смятам, че вие и сега представяте в нашото студио. Имаше среща с публиката. Кога са следващите дати и какви са отзивите от първото показване? Всички да внимават. Следващите дати на спектакъла са 25 и 26 август в Народния театър в 9 часа вечерта. Ние не заключваме вратата, за да може публиката да излезе по време на представлението, нали, ако случайно се смути или пък ако е много така възторжена. Но следващите дати са 25 и 26 август и 18 и 19 септември. Но тъй като съм във вашето прекрасно студио с такива мили водещи, ще си позволя да поканя и хората на друг спектакъл, който се писмо казва... Писмо до съветско другарче. Да, писмо до съветско другарче. Може да се каже една генерационна изповед. Спектакъл, който спечели голямата награда за българска драматургия преди няколко години. Той се играе в нов театър НДК и е на 22 август. Николай Гундаров, благодаря ви за това гостуване тук тази сутрин. Аз такова представяне не сме имали възможност да покажем. Аз искам да завърша с ваша мисъл. Вие казвате, че театър без смях е като човек без душа. Аз вярвам, че вие сте дали много от душата си за това, което правите около Марко Тотев и всички постановки. И просто апелираме хората да отидат и наистина се посмеят от сърце.